прибрахме се току-що от морето, аз съм си пуснала музика и сега приготвяме вечеря, децата са гладни, така че трябва да побързам, пак в последната минута повечето неща се правят. Искам само да ви покажа, това е боб, който купих току-що и вижте как сега ще го сложа в една турбичка, как ще си го поклъна за няколко дена, ще е готов. Такива неща. Хай, мами! Има много начини за покълване. Каквото на вас ви е най-лесно. Така ще си го изплакна. И ще го оставя мъничко да престои във вода. Във филтрирана вода. А да се покрие, ще го изплакна още няколко пъти. Ще го оставя във вода днес и утре пак. И така. А сега какво ще правя за вечеря? Ще бъде една много бърза вечеря от... Какво имам? Важното е да се инкорпорират различни видове, цветове и съставки. Тъй като ние днес не сме консумирали толкова много зелени неща, ще правя... Вижте как съм оставила да ми се изцежда маруля. Ще бъде маруля. Към нея ще добавя целина, краставица, тъй като е предразвалена, даже ми се струва, че трябва да я пообеля, нещо не ми харесва, и магданоз. Това ще сложа в една голяма купа, ето сега даже ще го направя пред вас. Така. Какво си мисля, че ние докато бяхме на морето, децата огладняха и по едно време даже казаха, че са гладни, но не е такъв глад, който да е... Те са гладни, но ето сега примерно си пише домашните, Радя танцува. Мария си пише домашната. Не е глад, който да си такъв токсичен глад, както му казвам аз. Тази краставица ще я използвам, няма да я режа, ще я използвам да направя, да блендирам пестото си. Пак ще ползвам колбата. Слагам си колбата тук и краставичката нарязвам на... Тя така не ще се блендира на такива купчета. Леко ще я пасирам. И най-хубавото е, че аз имам от вчера останало, от оня ден даже. Те вече така много ги комбинирам и винаги оставя. Имам червено песто. Това е направено с цвекло. Цвекло и ябълка, така че няма да ви правя никакви такива неща. Готово ми е подготвена ми една част от продуктите. Аз какво ще направя? Ще използваме тази целина, заедно с краставичката. Ние ще сме на една хубава богата салата. От основата на тази салата ще е краставица, целина и маруля. И вече към нея ще добавим неща. Ще добавим тъмнозелените неща. Още какво? Каквото имам под ръка. Ще сложа от... Хубаво беше морков или целина. И аз имам. Ще сложа лук. Вижте, това без вода, само ще блендирам на мъничко, за кратичко. Искам само да ви покажа, това е целината с краставицата. И сега какво ще направя в голямата си купа, ще сложа вече изцедената маруля. Още малко ще я подсуша. Кърпа, с която се подсушавам. Не искам много да я намачквам, защото тя ще се смачка много лесно, марулята. Тя е толкова нежна. Запалила съм си свещи, пуснала съм си музика. Така, към нея ще сложа моето песто. А това е песто от цвекло и ябълка. Тоест присъстват ми всички вкусове, и сладкото, и тръпчивото, и всички. Само да ви покажа. Цвеклото даже леко е ферментирало от оцета. Така че имам и ферментиралата храна, въпреки че аз после пак ще добавя от... Ще добавя от оцета, най-вероятно. Сега ще сложа и магданоз. Колко много се забавлявахме днес на морето. Прибрахме се 8 без 20.
живот. Една живот. Пак ще разбъркам. Това може малко всъщност да го направим с... Няколко път ще направя рецепта с гъби, да видите колко е хубаво, но сега ще използвам келп нудълс. Моята дъщеря гори за спагети. Вижте. Към това ще нарежа, има много мъничко останал лук, който ще нарежа. На който му е лютив лука, може да го направи леко на котлон, със сам намарна вода. Но аз ще го използвам така. Колко съм уморена. Цял ден с... Нямам търпението да режа на мънички парченца. Така ми реши. Ето вижте. Имам основната съставка, базата, т.е. марулия, краставица и целина. Имам подсладителя, ябълка, имам цвекло, ферментиралата храна, цвеклото беше с ферментирала храна. Имам от антибактериалният лук, имаме нужда от това. И сега ще сложа храната от морето. Ето вижте как е престояла, това ще го прецедя. Няма да използвам водата. Преди това обаче, преди да разбъркам, ще сложа още малко от водораслите. И тъй като това че е келп нудълс, келп, ще сложа долс. Две лъжици. Това нещо, което направя, е всъщност... Ето това. Това е толкова вкусно. Това е храната от океаните и от морето. Хубаво беше нещо жълтичко. Нямам авокадо, липсва му нещо жълто на това нещо. И аз ще използвам лимон. Ще го нарежа на много тъничко, на тънички филийки, въпреки че вие може да го изцедите, ако не искате да влъкната от лимон, аз ще ги използвам. Те и семките вътре са полезни, само че не всеки ги обича. Ще ви покажа. Днеска децата бяха толкова щастливи, затова си мисля. И сега ще добавя моите келп нудълс. Не знам дали се вижда, може би така се вижда. Я! Вижте сега. И... Разбърквам. Как разбърквам? Това е моята вечеря. Ще сложа малко зехтинче, мами. Стага. Мерси, Мия! Така, вижте какво се получи. И сега към него ще добавим малко зехтинче. И разбъркам пак. Минам си ръцете. И съм готова. Това от мен и лека вечер.